Здравейте на всички! В миналото видео споделих, че започвам с първия си софтуер за сервис QR Wishes. Вече имам изградено MVP или Minimal Viable Product. В предишното видео получих много интересен коментар от Явор. Този коментар гласеше, че това е първото видео, което Явор гледа. Нещо, което ми направи впечатление, като наистина добра обратна връзка, че е по-важно да разкажа за историята до това как е дошла идеята, а не просто да кажа каква е самата идея и каква е историята за взимането на решенията, а не толкова какви са решенията, които съм взел. И за това смятам да направя точно това в това видео. Няма просто да показвам ето продукта, ами ще кажа как стигнах до тук. Аз съм Богдан Лозанов, софтуерен инженер от вече над 5 години, работя в Zeta Hosting Solutions като Frontend Tech Lead. Лектор съм в Softuni по JavaScript Basics и паралелно с това изграждам собствени дигитални продукти. Реших да валидирам QR Wishes като идея. Давам много бърз апдейт. QR Wishes вече има изградено MVP. Следователно, не е просто идея в главата ми, ами е реалност. Всеки може да отиде и да си направи своя картичка. Ще го покажа след малко това демо, но първо бих искал да разкажа за това как стигнах до решенията. Какъв проблем решавам? Исках да създам просто нещо емоционално. Нещо емоционално, лично и дигитално. Тъй като това е моето конкурентно предимство. Мога да създавам дигитални продукти, софтуер, бързо, тъй като с това се занимавам, кажи речи цял живот. Нещо, което да е лесно за подаряване и да носи лично усещане. Оттам тръгна идеята за QR Wishes. А сега, как стигнах до тази идея? Жена ми, Васи, работи в детска градина. И хрумна интересната идея да се подарява точно такива принтирани QR картички, като ги сканираш, да те отведе съответно на някаква веб страничка. Точно с тип емоционален подарък за родителите, да могат да видят собствените си деца. Стори ми се изключително приятно нещо, което мога да направя. Направихме го в детската градина, родителите се зарадваха наистина. Реших, защо пък да не го направя на продукт, който да може всеки да си купи, да го пробва. Започвам с сърцевината на това видео. Как стигнах до решенията? Защо всъщност реших да го правя този продукт? Не е просто защото ми харесва идеята, имам изключително много идеи. Исках да реализирам реален продукт на пазара. Наистина да го направя от начало до край. Да имам изградено MVP и да кажа на света, ето вижте хора, изградил съм този проект. Много исках да мина от мислене и идеи към реалност, защото няма толкова значение какви идеи имам и какви са ми намеренията, а по-скоро има значение това, което съм направил, това, което наистина давам на света. Намеренията и идеите нямат стойност сами по себе си, без реализация. И искам реално да видя дали някой би искал този продукт. Реално иска да го ползва, иска да плати. Така ще валидирам пазара. Не съм се оженил за тази идея. Не знам дали с това ще се занимавам до края на живота си, но мога да се похваля с това, че всъщност изградих един продукт. Какво бъдеще чака този продукт, не знам. Ще видим по пътя. Ще видим дали има някакво търсене, желание. Ако не, ще пивотирам и ще променям посоката. Друго интересно решение, което взех, е да се включа в Marketing Mastermind. Програма, организирана от Finance Academy. Много препоръчвам за всеки, който иска нещо повече от живота. Така да го нарека. Так какво представлява Mastermind? Програма, в която кандидатствахме хора и бяхме приети 20 човека. Да можем да си показваме прогреса, да комуникираме с други хора, които имат идеи и искат да стигнат до реализация. Има хора с вече изградени бизнеси, които търсят просто нови партньорства и нови контакти. Има други хора като мен, които са на ниво идея и имат нужда някой да ги подстикне, за да стигнат до реален процес и реален продукт. До валидиране на пазара. Има хора дори, които просто искат да си развият уменията. Най-различни хора. Нещо, с което много ми помага Mastermind-а, е, че сам трудно мога да съм обективен, защото не виждам толкова добре отстрани. Колкото и да се опитвам да съм обективен, в крайна сметка до някаква степен съм като кон с капаци. И си гледам идеята, знам, имам си нещо в главата, но получавам различна обратна връзка, различни идеи как да погледна на проблема, по какъв начин да го завъртя проблема, за какви неща трябва да мисля, за които изобщо не съм се изсещал. Също така
е много лесно да се луташ и да отлагаш, когато си сам. Много по-лесно е, когато всъщност има една група от хора, които са заедно с теб в този процес и ти помагат да разбереш всъщност каква ти е целта и наистина последователно да действаш до постигане на тази цел. Да те държат отговорен. Като цяло, исках среда от хора, която наистина да ме държи отговорен за това, което самия аз съм казал, че искам. Други хора, които мислят продуктово, мислят за бизнес, мислят за идеи, за софтуер, пък и не само за софтуер. Като цяло, исках обратна връзка от истински и доказани професионалисти, които да ми дават наистина ценни съвети и по някакъв начин да повлияят на решенията ми. Основният ментор и водещ в тази програма е Вяра Стефчева. Благодаря ти за знанията, Вяра. Оценявам го много. Защо избрах този технологичен стак, а именно Vercel за deployment, Namecheap за домейн, Supabase за база данни и storage, Resend за имейл и също така Stripe за плащания. Избрах този технологичен стак, защото най-важното нещо за мен беше да стигна от идея до реален продукт. И смятам, че това може би е един от най-добрите технологични стекове точно за това. Лесни и бързи интеграции. Софтуерните решения работят едно с друго, както се казва, с 2-3 кликания да ги свържеш, без да изпадаш в прекалено сложни системи, които трябва да настроиш. Да, може би рискувам това в дългосрочен план да трябва да плащам повече такси, но си плащам за удобство. А в момента всяко едно от тези решения всъщност ми предлагат безплатен старт. Няма нужда да плащам нито на Vercel, нито на Supabase, нито на Stripe, нито на Resend предварително, за да ползвам тази услуга. Да, окей, в Namecheap купил съм си домейна, но той си остава за мен цял живот. Да, вероятно можех да изпадна в размишления да използвам, например, AWS или Azure за някои от целите ми, да си хостна даже мои сървъри и така нататък. Но знам, че това ще да ми отнеме доста повече време и нерви и усилия, за да стигна до нещо, което не съм валидирал и не знам дали някой изобщо ще го иска. Друго решение, което смятам за интересно е, защо решавам да започна без фирма. Отново идвам на това, че просто валидирам един проект. Не знам той дали ще бъде успешен. Това да направя фирма от самия старт би ми коствало отново време и ресурси, като мога просто в Stripe да се регистрирам като физическо лице, което ми позволява да си пробвам идеята без да изпадам в цялата бюрокрация покрай фирмите. Добре, дойде и момента за това да покажа едно кратко демо. Ето представям ви QR Wishes. Мисля да го показвам така на мобилно, тъй като смятам, че определено мобилното би бил по-честият вариант за създаване на картички. И съм гледал той да бъде една идея по-изчистен. Макар че десктопа също съм го тествал, всичко изглежда окей. Ето така виждаме реален домейн qrwishes.com с HTTPS, съответно с сертификат. Имам си преводи, директен call to action, който да те води към създаване на картичка. Като кликнеш на виж как работи, те води всъщност на ето тази примерна картичка, какво можеш да направиш с продукта. Именно да качиш снимка, да си напишеш от кого е и да напишеш кратко заглавие като послание. Също така аудиозапис. Честит рожден ден, мамо! Обичам те! Използвах сестра ми Ванеса като рекламно лице, тъй като смятам, че децата са доста по-подходящи за такива цели. Нали? Точно да внесе емоция в целия продукт. Защото в крайна сметка това му е идеята. Така, някакви работи, как работи, за кого е подходящо, като годишнини, сватби, рождени дни и така нататък. Тук е една аутро секция, която отново има call to action да създадеш картичка. Натискам на създаване на картичка и тук мога да си дам заглавие. Ето, например, за теб Собич. Така. Име, например, от мен. Богдан. Добре. Тук мога да си кача снимка. Например, избирам тази. Тук мога да си направя запис или да кача запис. Аз за тази цел ще използвам с започни запис. Честит рожден ден, мамо. Обичам те. Мога да тествам. Честит рожден ден, мамо. Обичам те. И така. Разбира се, това може да бъде колкото си дълго пожелаете. Можете песен да сложите там. Каквото ви е интересно. След това, разбира се, тук съм направил и за User Experience ето тези стъпки. Тук можем да видим стъпките. Първо създаваме чернова, после правим преглед, вход, плащане и споделяне. Сега сме на първа от 5-та стъпка. Натискам създай чернова. Имаме лоудинг, разбира се, за да ни дава индикация, че нещо се случва. Това сега запазва в базата
И ето тук мога да си видя черновата. Добре, специално послание от Богдан. За теб с обич. Честит рожден ден, мамо! Обичам те! Добре, изглежда ми окей. Съответно, нямам акаунт, например. Натискам на Създай акаунт. Води ме на трета от пета стъпка. Тук мога да си дам акаунт, мога с име, имейл и парола, както и с Google. След като създам акаунт, директно ме води на четвърта стъпка, където вече мога да платя и да си направя картичката публична. Отново мога да си видя картичката. Мога да отворя таблото и да създам нова чернова, но искам директно да я отключа. Води ни в тази чекаут страница, направена с Stripe. Избирам си евро за плащане. И тук вече мога да си платя стандартно. Например, ще избера Revolut за тази цел. Плащането беше успешно. И сега ни води на пета стъпка, в която мога просто да си споделя. Ето отново си я виждам. Тук се вижда, че статуса е платена. Като натисна на този линк, мога да видя всъщност и крайния резултат. Например, ако го отворя на телефон, ще изглежда по ето този начин. Също мога да си сваля ето този PDF. И тук мога да сканирам този QR код, който ще ме заведе отново на същата страница, или да натисна на този QR код. Ето тук съм написал един текст Scan or Click to Open, което отново ме води на този линк. Разбира се, има още доста неща, които може би не са идеални, за които изобщо не съм се сетил, но като за начало мисля, че това е едно добро MVP. Като за финал, какво следва? MVP-то е готово. Вече въпросът е в това да го покажа на реални хора, да тествам идеята, да видя има ли интерес и оттам да реша какво да правя за напред. Дали да подобрявам самото приложение, дали да мина към някоя нова идея, която искам да валидирам, дали да сформирам и да търся някое партньорство дори. Времето ще покаже. Много се вълнувам за това, което предстои. В момента най-важното е да събера някаква обратна връзка и ако има интерес, да мисля към следващите решения. Ако ви е интересен процесът, ще споделям и следващите стъпки. Ако искате, мога да направя и отделно видео само за това как взимах самите продуктови решения. Напишете ми в коментарите какво бихте искали да видите за напред. Благодаря, че гледахте. До скоро!